спортно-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 спорт
Срещу него са новите небостъргачи на Бургас, както аз ги наричам. Отивам към парка на Окръжна болница. Летен хибискус ли се казваше това? Колко много е красиво, нацъфтяло. Ето ги отново небостъргачите. Жилищни сгради. Тук правят ремонти от пролетта. Водоснабдяване и канализация. Аз мислех, че някаква спирка ще правят. Тук има надлез от парка към жилищната сграда директно. Това е обновената част на парка с нови алеи, нови плочки, асфалтирано. На доста места има и нови пейки поставени. Приятно е в този парк за разходка през цялата година. Доста дървета има, което е добре за летните горещини. Скейт площадка. И отивам нагоре към спирката на Окръжна болница.